колекция защото тя... петте елемента на фънкшуй. Тук има багуа елементи. Започвам с водата. Добре. Това е морски вълни. Това е с обички. Да, такива висящи. Добре. И обици към него чудесно. Обемна спирала, която принципно извадихме от първо ниво за сметка на моделирането с тел, но ще я учите във второ, не се притеснявайте. Това вече минахме на второ ниво. Не, това е първо ниво, само че в предишния вариант на първо ниво имаше тази плетка, която е обемна спирална плетка. Моделираме с тел първа част, защото след това моделирането много затруднява хората. И така. Плетка под права с обички. Тихо! Това е земята. Тялчето, земята. Почваме земята. Вода, дърво, огън. Огън, сега е земя. Земя. Стълчета. И една плодородна земя с терени елементи. Плодородна. Оранжевото е... Да. Са някакви По-така, другата по-земно. Това е под прав ъгъл, а това е плоската спирала. Това е салки. Да. Добре. И тук келтските възли станат добре. И различни нива. Това е също силен елемент в тая насока. Даниела ходи с костенурка, да. Една багуа на станче, просто нямах време да го довърша. За амулет мислех да го правя. Ще му изработя. Да го инкорпорираш в нещо друго. Защото... Чудесно. Браво! Ето е Аделина, която вече учи второ ниво. Но, да, това е сертификат за първо и другия за скорорски и продължавай. И идеята ти да си направиш бизнес в някакъв момент, нека да не се остава само да се спомена. Малко се действа.